Оставаше само един ден до Коледа. Къщата миришеше вкусно на коледни сладки, по прозорците мигаха разноцветни лампички. Котето Мъри спеше спокойно на дивана и само тиктакането на часовника нарушаваше тишината. Мишо на пръсти притича с босите си крака до елхата, наведе се и започна да разглежда подаръци. Хвана един пакет, внимателно развърза панделката и махна красивата хартия. Отгоре с ярки букви пишеше „Вълшебство в кутийка“. Без колебание Мишо отвори капака и видя надпис „Избери вълшебство“. Даже не разбра кога и какво е натиснал, когато чу странен звук. Чудо! Озова се сред борова гора. В клонът на дърветата шумеше лек ветрец. А безброй снежинки нежно пееха и танцуваха. Унесен в танца им, Мишо не обърна внимание, че потропва с пръсти върху копчето за избор на вълшебства и... наоколо пееха птици, мръмлеше поточе, нещо шумолеше в храстите. Мишо се озърна плако. Сякаш от нищото пред него се появи истински змей. Ами сега стъпи се момчето и закри очи с дланите си. В този миг усети дружелюбна прегръдка, събра смелост и отвори очи. Змеят се усмихна и Мил запя. Но когато песента свърши, задуха вятър. Усили се! Закапаха капки дъжд. Тук става страшно и студено. Дали да не пробвам друго вълшебство, си каза Мишо и натисна копчето. Вече нямаше дъжд, нито вятър, блестяха ярки светлини, а публиката бурно аплодираше. В нея нещо подскачаше. Неизлюбените телеца се готвеха за танц. Да, беше много забавно. Клоунът свиреше с тромбата и всички радостно се смееха. Точно в този момент тревожна мисъл се стрелна в главата на Мишо. Как ще се прибере от дома? Едва сега той забеляза бутона „Реалност“. Побърза да провери действието му. Озова се отново вкъщи. Мъри не вярваше на очите си, премигна, протегна се и галявна измялка. Внимателно върна
вълшебства в опаковката. И критичен волейбол. Това беше нашата коледна приказка. Хареса ли ви?